Що всички мърнах, като почнах да снимам. Ти не са помни. Ти ли ме снимаш, бе? Ти ли ме снимаш? И какво? Кажи с някой вид сега. Много близко снимаш, бе. Добре, чакай. Отвънка изглежда 50 метра, го се вижда там. По-далеч. Изводът е, че много хора пушат в нашата компания. Да. Така че долу останаха 3 души. Пушенето вреди сериозно на вас и на другите около вас. Тук има един приятел, Иван Келеза, се занимаваше с рекламата и пуска, не знам дали още. В Белгородо ще го намериш. Тук трябва да направите на звезда, на славата на пушачите. Звезда на отпадналите от здравословното. Вместо по ръка, по един отпечатък от камък, ще мога да си остави. Да, като не си пепелни, точка ще стане. Ако сме само за човека, пепелника, който не го познавате. Ето го, заповядайте на вашето внимание. Запейте. Кой да пие? Кажи, че се намираме в Сан Франциско. В момента сме в Овча купел. Шанс-Елизе е там зад нас. Тук горе пише Кока-Кола се казва булка. Ето го, дами и господа, да, ето виждате. Шмата ли е бира? И други забрани. Само къде да застава така. Вие не 20% от реклама за реклама. 20% от печалата за реклама. Така беше. За регенора. За кръче. Колко да? 10%. 10%. Да се занимава с такива. За съжаление. Вики обаче, като се нещо интересно, няма се случи, вярвай ми. Понекът